приятели, както обещах преди една година ще правя giveaway на 50 абоната. Много благодаря за 50 абоната, без вас това нямаше да е възможно и сега вече мога да качвам лайв стримове. Значи ще правя giveaway в стила Brainroot, защото не знам с какво друго. Единственото, което трябва да направите, за да влезете в giveaway е да си напишете юзернейма в Roblox, а не в YouTube. Повтарям, в Roblox, в моите коментари. И после да използвате звука от видеото. И аз така, и после да използвате звука от видеото. И аз така после, ако искате лайквайте, ако искате се абонирайте. Аз не съм от тия, няма да ви примамя да се абонирате. Това няма значение. Аз просто после ще влезна в канала. И ако имате звука и видеото, и който първите 3 човека го взимат, за трето място ще получи човека кесадия крокодиля 12,7 и без за това за мен е тъпо. На второ място ще получи човека чеклетера бишиклетера 17,5 и на първо място ще получи нещо, което дава най-малко от трите неща, но е най-рядко. Дава 10,4 Роко Диско, което обаче е супер рядък, защото има Skibidi 26 мутацията. И да, аз тук го правя порядко. Това нещо е много рядко, защото има две от най-редките мутации в играта и вече самия Brainroot го няма в играта. И да, влизайте в giveaway и дано 3 човека да изкарат късмет и пожелавам ви късмет.